Здравейте, днес Държи сам за глава. и така, днес ще работя с мой приятел. Стил 2.0 нещо беше там, не се спомня къде беше. И така. Влизаме. И разчитам. Който няма да се снимаме. Открих написала и просто решил да живея там. Да, забравих да снимам. Това е лошо. Забравих да снимам. Ето вижте името. Така, не знам къде съм в момента. Както видите. Ето. Ето ви него. Виждам, че ми е откраднал каската. Това е моята човек. Че ме шишил. Той няма. Зомбито не може да машини, така като ти. Какво са? Дълна ми? Както е? Хора. Ето тук оцеляваме. Покажи на хората какви мръвки събрахме извън кадър. Вижте, една такава, 5 такива, 7 такива, 2 такива. Да, и аз имах изпържени, само че ги изядах и вижте, останаха ми 2 такива. Вижте хора. Каменен меч. Чакайте, аз имах каменен меч. О, не, явно. Аруеш. Сега ще с кол диш. Едното е мое. По-тихо! Както виждате, открих си държаната мъртва. Теди пак ми е сложил в честа. Къде изчезна той? Аз ще убия той. Така. Къде си е? Ейта. Не, изни. Отивам за камък в моята мина, която е тук. Не е дълбоко, но средата. Къде? Стигало е, разваляш пещерата. Тук трябва да е покрито. Аз ще го правя. Както виждате, той не слуша, много трудно оцеляхме до сега. Добре. Много трудно оцеляхме до сега двамата, особено. Теперь веднага ми трябва каменна кирка. Да съберем бързо. Чего? Има ли? Събирам. О, да, стената. Да, вие сте видяли сигурно. Тук е ли е готов? Какво пържиш? Готови са. Пръчки ще ми. Така както видиш. 2 каменни кирки вече имаме, момчета. Не, трябва ми.
Това ли е злато? Има още. Първо ще изкопая цялото. И после аз Чакай! Хвърлям ти дърт и ще ти хвърля и една каменна кирка. Вземи го. Сега ще ти хвърля едната ми каменна кирка. Искам да събереш дърт, да можеш да направиш торч, вече не трябва да замината, която правя. точно ли? Да. Значи какво ми трябва? Да. Тук има доста. Тук има доста такова теде. Теде, бързо ми трябват факели. Ето, сега ще направя. И тук има торч. Не, вижу е. Взе ги. Кой ще ти кавана? Никой, то си беше така, не го бях построил. Разкажи на хората как му се махне всичко. Да, ние бяхме построили всичко, бяхме завалили толкова богато. Даже вече имахме както сърмичка, но нещо света бъгна и така. Хайде бе! Това е защото машина смети. Пускай го. Няма да спим още, дай спим, айде. Опа, сой. Аз път. А ти не можеш да говориш. Не смяга да мога. Така хора, станахме. Тере бързо, торч. Пръчки няма. Ето 3 дървета да правиш. Бързо бе! Дават ми колкото се може повече торч. Аз ще ти слагам това. Не, дай ми ги. Имам 32 точка. Ще върна останали. Ама и на мен ми трябва... О, там не ни трябва там. 33 са. О? О, зомби на вратата. О, спасибо, аз съм в пещерата. О, забравих да ти дам нещо. Чакай, още не. Има още работа. Това ще има. Вау. А дай ми кио. Чакай да изкопая. Да, ще го дам само да изкопая това. Дай ми кио. Да знаеш, че са 9. Не толкова вече. Опа, без да иска хващам точно. Ето. Имаме ли достатъчно дърво? Не знам. Гледай там. Хора. Ще да ме хвана на бързината. Имаме, защото имаме и кол. Това ще ми изхъби кола. Ами трябва. Защото ще да правят пал. Добре.
нямаме достатъчно материали. Имаме. Идвам. Арио, Теде! Там има още 5. Аз съм на 10, там ще още 5. Ще ми ги оставиш ли на мен? Да, бе. Аз това ти казвам, че ще ви оставя още 5. Опа, аз. Тук са 4. Не бяха ли повече? Беше ли ми дал повече? Дадах ти 9. Дай ми, пребери 4 ми дай едното, защото аз ги откопах и аз заслужавам поне 5. А ти Не, 4. ще сложа едно от 4. Да. Чакай малко. Да. Ако ти го вземеш така, ти ще ми повече. Да, защо? И без това аз ги изкопах. Давай. Само да сам. Какво? Само. Не, това. Има неща обаче. Ей, аз го изкопах. И кирката почти е на превършване, която аз направих. Так. Оставя го. Не ми пука, аз пък я изкопах с мои неща. Да. Ай. Стига, бе, аз не го заслужавам все пак, така си. Това си честно. Остави го. Айде, вземи дърво. Мога да се направя запалка и кофа. И ножица. Мога и колата. И аз на вечера. Да ги правя ли? Ти какво си? Чакай, ти какво си взимаш? Аз си взех чорапки и ми свършиха всички. Няма да го взема. Ти ми обеща, каза, който си изхъби всички, го взима. Изхъбих ги. Това Да. Запалка. имаш запалка. Нямам. Край сте. Ела тук и да снимаме края. Хайде. Смело е с края на това. И довиждане хора. Довиждане хора. Това е за днес. Чао.